Само искам да си представите 1980 година до сега. Знаете ли какво се е случило в рамките на тези 44 години? Средностатистически европеец е започнал да яде с 52 кг захар повече на година. Искам само да чуете статистиката. 36% от всички хора в Европейския съюз са предзатлъстели. Ще обясня какво е предзатлъстяване. И 17% са затлъстели. Това защо да е важно? Защо да е важно? Защо повдигаме тази тема? Защо говорим за вайрал книга? Защото това не върви просто с едно затлъстяване, с дебели хора. Това върви с нещо още по-ужасяващо. 1980 година Световната здравна организация обявява световна пандемия от диабет. В 1980 година количеството хора, заболяли с диабет тип 1 и диабет тип 2, по това време ги мерят заедно, са 108 милиона човека в целия свят. Те обявяват пандемия, че това е най-бързо развиващото се заболяване в световен мащаб и предричат ужасяващи неща. Предричат, че до 2020 година количеството хора заболяли от диабет би надхвърлило 200 милиона, което от 1980, от нейната перспектива, изглежда ужасяващо нещо. Всъщност допускат потресаваща грешка. През 2024 година в световен мащаб болни от диабет тип 1 или тип 2 има 537 милиона човека. Възможно е част от затлъстяването, което се случва, да е свързано с това, че имаме много лесен достъп до преработени въглехидрати, по-специално глюкоза и фруктози, които предизвикат допаминова реакция. И хората не могат да се спрат. Всъщност най-големият глобален убиец се нарича захарта.